И здравейте, хора! Е голямо шуморене тук, обаче не мога да се запиша едно влакче аз. Ето, че днес отново се включвам, не мога да повярвам, че толкова дни подред правя клипчета. Без да спирам, само искам да кажа, че в момента, в който правя това клипче, може да съм ги качил другите, но по принцип в момента, в който правя това клипче, не съм качил нито едно от влогчета, които съм почнал. А може би съм заснел 5 или 6 дни подред как снимам всеки ден. Така че скоро ще почвам да ги качвам. В момента просто имам време просто само да ги снимам. Наистина нямам време да ги обработвам и да ги правя, защото искам просто да ви качвам някаква топотия, която не е нищо обработено, нищо. Така че искам да го направя малко по-готино. И искам днес да ви кажа, да ви се похваля. Значи отново до сега бяхме на фитнес. Днеска вече пак голяма мъка, днес още нямаше да ходим. В смисъл, идеята беше да ходим, но аз защото вчера бях ходил и днеска ми дойде просто малко байгън сега фитнес. В смисъл, изморих се много наистина. В момента ми е баят тегаво. Сега отивам да се возя в едно много готино речче, ще ви го снимам. Надявам се да се сетя. Защото от градския транспорт буквално го има, всеки може да се качи на него, но може би много от вас буквално не го знаят. В смисъл, колкото и да е странно. Може би не знаете, че има такова речче. Така че ви го тук гледайте какво? Джена, Галена, така, няма ходим там, така. До сега правих тренировка. Изморих се яко. Иначе днеска направихме, само искам да ви кажа, че днеска направихме готината изненада просто. Значи, първо, че всички станахме по-рано, предварително. Иначе днеска сме чак от 9:30 принципно, но станахме чак още към 7:30, 8. Аз 7:30 станах. Още към 7:30 станахме, дойдохме, направихме изненада на една приятелка и беше много яко. Просто самата реакция, беше наистина много се зарадва и ние също много се зарадвахме от това. Много се зарадваме, че успяхме да дойдем всички на време, особено аз, защото при мен бяха така по-голяма част от подаръците. Голямо викане. Защото вие вчера видяхте, аз показах в клипчето този плик, той беше точно с подаръците, така че той беше в мен и беше изключително важно аз да не закъснея, защото аз ако закъснея, се проваря цялата изненада и всичко. Така че да. И направихме изненада, след това отидохме на лекция, закъсняхме с 40 минути може би, но няма значение, тя е готина преподавателката. Изчакани, говорихме си, там всичко беше супер в университета. След това беше много приятно, защото имахме време да си починем, да хапнем торта, което беше най-важното нещо от всичко и след това дойдохме на фитнес. Искам да ви кажа, че бях на косъм днеска, буквално преди фитнеса бях на косъм да ям дюнер, но си казах, не, няма да ядеш дюнер, да ядеш, така, това е истинското много добро говорене. Казах си, не, няма да ям дюнер и не ядох, забравям ръката, ще кажеш, че не ходя на фитнеса, бати. Как мога, аз не мога да държа камерата. Иначе снимах днеска, докато правихме изненадата, снимах с другата камера, тази, която вие не знам дали ми я знаете, имам такава камера като, в смисъл камера, не телефон. Това имам една такава мини камерка, като от средновековието съм я изкопал. Толкова настигнах, дето издава тези звуци, боже господи. Да. И бях с тази камерка, снимах, ще прегледам записите да видя какво е станало, защото там много зацепва нещо, защото е станало нещо много стара тази камера. Маре, забраха ме ръцете. Помощ. Да, така да и заснех с нея. Снимах видео, правих снимки, след това ми падна батерията на камерата, тя толкова е вече и батерията, тя е толкова стара тази камера. Тя е на над 15 години някъде. Но тати ми я беше подарил, така че аз я използвам. Сега е много яко. Да се получават такива много ретро и готини снимки, искам да ви кажа. И е много яко. Така че да, трябва да си взимам трипода, защо имам трипод, като не го ползвам, бах си. Олигофрена, защо е? Добре, няма значение. Така че сега отивам, качвам се в речето, ще ви снимам някакви клипчета вътре в него, защото наистина е готин. Много приятна обстановка, много просто можеш да слушаш музика и да релаксираш след края на деня. Наистина е много приятно, наистина просто ви го казвам, релаксиращо е, рейсинът се казва 805, ако някой се интересува, само че трябва да ви върши работа, в смисъл трябва да ходите от студентски до Парадайса, иначе няма никакъв смисъл. Така че да, това беше това клипче, надявам се да ви хареса, че ръката ми припада. Ще се види, всъщност не беше това клипче, ще ви... сега след като приключи това, ще видите клипчето от рейса и така, айде. Тук, ако не ме сгази 294, 284, какви сте рейсове, брат? Виж, всички ме гледат, едно съм някакъв фугър по френд. Айде!